Това е колата. Това е колата. Това е колата Subaru Legacy 2000 кубика, 125 коня. Бързи, бавни, средни, всякакви скорости. 5 скорости, бензин, газов инжекцион, газова бутилка в багажника, крикове, чукове, каквото се сетиш. Пълен комплект за където искаш да ходиш, каквото искаш да правиш. Сребриста е. Не фаща нищо, както виждате. Даже и не искам да я мия, защото е грях. Колата трябва да е такава, каквато е. Какво да ви кажа друго? Винетка, минетка, гражданска. Сменени амортисьори. Там спирачки, мирачки, всичко работи перфектно. Клизматик също работи. Парно, марно, мигачи, фарове, абсолютно всичко работи. 6 цилиндров, композитен двигател, класика в жанра, най-голямата гордост на Subaru. Системи за управление на стабилността и така нататък, и така нататък, и така нататък, каквото се сетиш. Багажници. Вътре можеш да сложиш телевизори, фризери, цял кон, ако искаш, също може да се сложи. Пробвали сме го, влизат, с коня влизат още 2 крави, 3 телета, кокошки, патки, гъски. Отиваш на пазар, купуваш целия пазар и се прибираш вътре. Няма никакъв проблем. Да погледнем двигателя. Така. Двигател. Кога е сменил маслото? Къде е? Защо? Къде е? Масла мото задължително. Ето го двигателя. Италианска газова уредба. Лепенки, млепенки. Всичко е на мястото. Нито е блъскана, нито е чукана. Всичко е супер. Акумулатори, акумулатори, масла. Всичко е както си му е реда. Цък, лепенките стоят, не е блъскано, всичко е наред и всичко работи. Тъй. Друго няма какво говорим тук. Така, да видим вътре какво става. Вътре, разбира се, субаруската класика. Прозорците нямат рамчици, малко е странно в началото, но после се свиква. Реглажи на седалки. Място, където да си държите гащите, защото Subaru-те постоянно се насират от кеф и трябва да си ги сменяте от време на време. Вътре реглаж на фаровите, къси, дълги, истории. Най-важното тук. Място за стотинки. Като си купувате кафенца от кафемашините, бързи бавни скорости. Ако случайно решите да се качвате някъде по стъпала, дървета, покриви, пускате късите, бавните и газ. Жабка, разбира се, тоалетна хартия задължително. Иначе лошо. Ще трябва да спрете някъде да се изтропати, няма кой да ви помогне. Най-яката част. Поставка за кафе. Няма как, трябва. Чистичко, велурен салон, мекичко. Тук отзаде возите свекърви, любовници, каквото се сетите.
заключване на седалките, ел стъкла навсякъде. Така. Отзаде лепенки на Subaru задължително. Дигат поне с 15 коня мощността. Така. Тъмни стъкла, да не гледат лошите. Отзаде 1500 литров багажник. Бяла фанелка. Не е ясно защо, как, на кого. Я да видим тук какво става. Тук е пълен цирк. Има всичко. Ключове, млючове, триъгълници, газови бутилки, антифризи, чистачки. Бе, каквото ви потрябва за пътя. Сигурно и бутилка с ръке има, но просто в момента... Оп, тя се щупи. Така, продължаваме. Така, тук работата е същата. Няма какво да гледаме. Всичко е страхотно. Влизаме вътре, да се покефим малко на количката. Какво имаме тук? Музиката, Sony, разбира се. Сватба от всякъде. Всичко е... тук там има проблеми, но всичко се работи. Цък-мък, копченца. Мирише много приятно. Колата е страхотна. Колата е за хора, които искат да получават това, което искат. Един път като си купиш Subaru, повече никаква друга кола не си купуваш. Седалките са супер меки. Пепелници има. Малко е побългарен този пепелник. Така. Това е ситуацията. Напускаме кораба майка. И да поговорим малко за Subaru. Тук сме на едно много живописно място. Канала на Казашко. Защото такава кола просто няма как на друго място да се покаже. Така. Това е количката. Всичко е работещо, поддържано, обичано, лъскано и така. Какво ви каза Subaru? Няма просто какво да се каже. Японско качество. Най-якото, което ми харесва на мен е, че като застане на баира и на спирачката, после като те пуснеш, тя стои докато не дадеш газ, което е супер предимство, особено ако си в някакъв град като Варна, където има едно кръстовище, където трябва да висиш там като Сопол, защото е по баир. Пускаш си го, пускаш си музичката, няма никакъв проблем. Колата е купена миналата година. За съжаление, така се стекоха нещата, че трябва да се продаде. Не мога да ви кажа за данъци за такива истории. Общо взето, идваш, пиеш една биричка, вземаш си ключовите и документчетата и откъдето си дошъл, връщаш се обратно, без въобще да мислиш. Няма... Това е кола, която е карана и при нея няма. Няма не може, няма не искам, няма боли ме главата, боли ме газарата и така нататък. Какво друго? Не се сещам просто. Всичко си работи